Айде, пак се озовахме в газа на географията. Да, накрая се измъкнахме от този затвор. Или не съвсем. Мале, какви са тия дупки, са на мишки са ги купали. То не, че не е така. То тук всички паразити се срещат в тази къща. Уляля, какъв е то трамвай, не мога да влезна вътре, за жалост. Какво се си бе? Аз изчезвам от тук, че май направих нещо грешно. Еба се кривя, 3 пъти ме изпусна. Хора, намерих кокос. Сега какво да го правя, да ти го тресна в главата ли трябва? Чакай да се прицеля. Опа. Ма то не падна там, къде трябваше да бъде. Ма пак то целих. Пияно! Той заспа. Само ще взема това набързо. Мога ли да те застрелям в тази част? Какво стана, бе? Спугах ли ти топки, че... Какво правиш, бе? Що се друсаш на някой тебе?